пролета ни приближава и снежни майчини ръце надежда бяла ни раздава. Девица смело зажужжа на баба малката градинка и ето иде пролета в крилете на една калинка. Вдъхна прясна трева с ластовичи ята, с люляково вдъхновение и деменужено вълнение, с напъпили цветя, топъл полъх синева, на крила на чучулига, ето пролета пристига. Тича бистрото поточе, из ливади и гори, терпеливото обмогоче и тревичките пои. Свеже ги издавила лета, пред разнасят аромат, а в вниманите цветчета пак пчеличките жужжат. Щом задуха тук насреща топлият южняк, гони студ и преспи, колко хубаво е пак. В клончетата пойна птичка пее с ведър весел глас, с радост съобщи на всички: Пролет е дошла при нас! До тук бяхме за пролетта. Ще ви изчета и едно стихотворение, което е авторско на Цветко, написано за пролетта. Писахме го доста отдавна, защото някога читанките ни се разминава. И след това ще ви кажа няколко стихчета за водата, понеже разбрахте, че днес е ден на водата. Цветко, елай, може да си го изчетеш дори, аз съм ти го запазила. Стихотворението се казва Пролет. Пролет. Щом настъпи пролета, настъпва радост на света. Всяко клонче разцъфтява, всяко зайче се заиграва. Лалето се жълтее и тревата зеленее. Отивам на полет, за да те търся, Пролет. Сгрява и водата изпарява, парата нагоре плува, в облаци се образува дъжд и сняг и град. И така се те завръщат на земята пак назад. За живота на земята много нужна е водата, без ние нея не можем, всеки мие и всеки пие и се мие. Без вода не могат птичките, ни цветята, ни тръвичките, ни животните ще бъдат жадни, ако водоемите са празни. В нея плуват рибки и планктони. При вода живеят много насекоми. Тя ни прави здрави и щастливи, чисти, спретнати и живи. Нужна ни е всеки час. Водата е живот за нас. Земният живот познат, върти се чуден кръговрат. От природата е сътворен и за хората благословен. Тук герой на чудесата е нейно величие водата. Твърда, течна, газообразна, тя ни трябва не на празно. Тя царица е на чистотата, на здравето и вода и чистота. За всяко живо същество най-добро е H2O, а в пожар ти сполети, тя веднага ще го погаси. Веднага ще ти помогне, знай, пази я ти завинаги до край. Добре, и сега какво следва? Танц на цветята. Продавач ме срещна с цветя. Дел ми беше този ден, тих и най-обикновен. А цветя купува си света, щом те празни
рохите се гради на тежко атлет. Защо пък точно ти, който се тепкаш? Аз съм пролета, да. Нали кокошките не носят, когато ядат сухоряк. Хайде, не спорете! Обади се кукичето, показвайки кокената си в глава изпод снега. То се знае, от край време, кой е пролетта? Допълни да уверено в красотата си. Според се намесиха и дряни жълтотришковец размахал застрашително жиловите си ръце и сантименталната върва и мизухарчето, подобно на запалена свещичка. И когато според се намесиха и бъбривите птички, настана истинска врява. Всички викаха, само смеливата теменушка гледаше иззад храста. Баба Марта и без това, измъчена от стар вариатизъм, се ядоса, че не я оставя да изкара спокойно старините си. От лошото и настроение подуха силен медред. Всички млъкнаха оплашени, а Слънчо видял всичко и зад кълбесто облаче се усмихна. Не се карайте, мили мои, ние всички сме пролетта. Усмивката му прогони студения вятър, далече в дебрите на Балкана. Днес е празник, празнувайте всички. Викна събудилата се пролет. Слънчо, пръщящ от енергия, буйно целуна земята. Нежната ласка събуди щедростта и тя се провикна. Чуйте всички, днес виночерпата съм аз. Нека пият и цветята, и дървета, и тревички. Билка у майна е моето вино. И всички засмукаха жадно. Дърветата се превърнаха в булки, понесли своите бели, жълти, розови вуали. Цветята облякоха празничните си дръжки, сякаш имаха рожден ден. Птиците, тези луди музиканти, запяха песните си. Пролетният вятър вече прогони остуда горе в Балкана. То се боричкаше с хълбестите и облачета, то развяваше булченските одежди на дърветата, то шепнеше нещо на цветята, рошеше тревата, гонеше птиците. Настана истински празник. Само на всички мъничко им беше тъжно, задето много от хората, понесени от вечна суета, ги отминават безразлични. Нека не бъдем безразлични, а Софийка да посрещнем пролетта. Една стъпка, оставете така. Една стъпка. Учениците от първи клас са подготвили гатанки. Всяка пролетна вечка подавам, нося жълто гълбаче. Обичам полета, обичам гората и топлото слънце. Най-много обичам смеха на децата, защото на всички деца съм другар и се наричам Слънце. Не, да. Айде сега цвети. Дългокрак, дългонос. Той на пролет наш е гост. На дечицата е драг, но на жабите е враг. Що е то? Що е? Да. Пъстра пелеринка от арена Копринка и за черни точки тя е позналия коя е. Я ти е трети клас, много знаете. В буйните коси на пролетния дъжд седем цветен гребен грейна изведнъж. Ето, ние казахме, ма нали сме далечни. Айде още едно дете. Добре. Чувам Дайте всичките направи една чук и отеква ясен звук. В зелената градина трака пишеща машина. Върху старото дърво някой пише май писмо. Учи се на машинопис и гората му е лист. Що е тук? Кълбоса лъч! Браво! Е така, викайте да ви чуят. Силна, силно. Този древен въртурет
носи ни мед, прашец и мед. Що е то? Наврето обичат го децата, разхожда се по небесата. Без него няма топлина, без него няма светлина. Що е то? Да. Коя е тази птица, тази оперна певица, дето вие къшен глас и я слушаме в захлас? Чучулига ли? Прощавай, птицата се казва Славе! Славе! Браво! Червено цвете като чашка с листа разперен като криле. Той цвете искрен е юнашко, но нежно е ненаречено. Кукиче! Роза! Три. 5 пъти надясно. Четири. 5. Отиваме отново. Ясна, лява. Ясна, лява. Ясна, лява. Деца, работим с основа, който е за поднамеската с пълнозърнесто брашно, бяло брашно. Трябва да си искаме силно, както тарам, за да изкараме вътре. Check!